Господине Милчев, бугарското обвинителство денеска кажа дека заштитната ограда на патот е опасна и најверојатно придонела за тежината на несреќата. Каде според вас лежи најголемиот проблем на патот? Най-големият проблем и за тази катастрофа, и за всички останали, защото в България през няколко години загиват по 20, по 30 човека, сега най-много 44. Най-големият проблем е, че ние не управляваме риска. На това място, в този район, за последните 3 години са станали 10 катастрофи леки. Не е имало жертви. И никой не е обърнал внимание, че в този район има опасност. Сега днеска обвинение, експерти виждат, че нямало знаци, че нямало маркировка, че еластичната ограда е опасна. А те всеки ден минават оттам и не виждат ли, че е опасна. Защо трябва да чакаме да загинат толкова много хора, за да кажем, че има проблем? Ние от Института за пътна безопасност сигнализираме няколко години преди тази катастрофа и преди предишните, че има сериозен проблем с управлението на транспортната система цялостно. Липсата на знаци, маркировка и лоша ограда е навсякъде. То не е само там. Навсякъде е така. Въпросът е къде е най-опасно. Ние не можем да смениме всичко сега и веднага. А трябва да видим къде са най-опасните места, където могат да станат такива катастрофи и да ги оправиме. И аз ви питам пак вас, ако на едно място са станали 10 катастрофи за 3 години, дали е опасно? Тук въпросът не е дали да политизираме или не проблема. Въпросът е, сега когато загинаха толкова много хора, да, накрая виновен ще бъде шофьора, да, накрая няма да има дело, защото шофьора е умрял, да, застрахователите ще платят каквото има да платят. Въпросът е как ще промениме и двата народа, и български и македонски, да си направиме пътищата и транспортната система по-безопасна. Защото този автобус можеше да изгори в Македония. Защото в Македония не са по-добри пътищата. Там също имат същите проблеми. Тук идеята и това, което ние от института се надяваме, че ще направиме, тази енергия между двата народа, да накараме управляващите, да започнат да управляват риска. Те не разбират от това те управляват катастрофата. Като стане катастрофа и има много хора, които отиват и казват какъв е проблема. Ние искаме преди катастрофата да има хора, които да казват къде трябва да се оправи и какво трябва да се оправи. Така, Институтот за патна безбедност заклучно со 23. јули барало отстранување на дефектите затоа што се предуслов за сообраќајни несреќи. Каков одговор имаше од властите? Няма отговор. От май месец тази година има лавинообразно увеличаване на жертвите в България. За няколко месеца има 50 човека повече загинали, отколкото за миналата година за същия период. И ние всеки ден информираме българското правителство, че трябва да вземе мерки. И те не ни чуват. Сега пак не ни чуват. Сега пак искат да кажат, че проблема е в шофьора. Шофьорите в България винаги ще допускат грешки. Въпросът е защо в България допускат повече грешки, отколкото в Европа. Защото в България транспортната система е лоша. Имаме лоша организация на движението, лоша маркировка, лоши пътища, липса на контрол и голяма корупция. Съвкупност от всичките тези неща създават предпоставка шофьорите в България да допускат по-често грешки. Идеята е, ние винаги с вас ще допускаме грешка на пътя. Идеята е като сбъркаме да не загинеме. Защото ако сега знаете ли какво ще стане? Ще премахнат тази ограда и тази отсечка за почивка, тази отбивка за почивка ще я махнат, защото тя е неправилно проектирана. Тя няма място там. Само че ние можеше да я премахнем, докато имаше леки катастрофи. Тогава този автобус можеше да катастрофира на друго място. Няма гаранция. Но ние просто отказваме да работиме проактивно. Превенция преди това. Ние чакаме да умрат много хора и тогава се сещаме да правиме. Днеска българската прокуратура казва, че ще вземе международни експерти да проверяват пътищата. Ама ние това го искаме от 2 години. От 2 години им го пишем и им го казваме. Те днеска чакат да умрат хора, за да кажат, че ще го направят. И пак няма да го направят. Аз не им вярвам. Велите дека со месеци се предупредувало дека магистралата Струма е небезбедна за патување. Колку сообраќајни несреќи се случиле изминатите години на овој автопат? На този път точно не мога да кажа, но трябва да ви кажа, че ние имаме няколко много опасни пътища, които сме предоставили карта, която ви я предоставих и на вас карта,
с която е видно, че в България има много опасни пътища, на които умират много хора и трябва веднага да бъдат проверени защо се случва това нещо и да бъдат отстранени дефицитите. Въпросът е, че никой в държавата не иска да работи по този начин. В България МВР знае, че има 52 опасни места, на които стават много катастрофи с жертви. И слагат един знак триъгълен с точка, че там е опасно. 52. Ние от Института за пътна безопасност сме констатирали 1500 места с опасни точки, опасни пътища. Но ние сме неправителствена организация. Ние нямаме ресурс да отидеме навсякъде по пътя и да провериме и да кажем какъв е проблема. Ние само сме събрали данни от гаранционния фонд, от застрахователите и сме видяли, че има голям проблем в България. Виждаме, че България вече 10-та година е най-опасното място в целия Европейски съюз. В България да загинеш е 2 пъти по-голяма вероятността, отколкото в средно за Европа и 4 пъти по-голяма, отколкото в Швеция. Ние имаме проблем, който е системен на цялата система за управление и проблем, който всяка година се повтаря. Ние имахме загинали 6 човека в един автобус преди 3 години, преди 2 години 20 човека загинаха, сега загинаха 44, след няколко седмици ще загинат 60. Колкото може хора да се возят в един автобус, толкова могат да загинат. И утре може да съм аз, може да сте вие. Господине Милчев, ви благодарам за разговорът.